Драги зрители, скъпи приятели, здравейте! Казваме ви добър ден тук от Сиде, където сега до мен е президентът на Славия, Венцеслав Стефанов, с когото ще направим, може би вече превръщащото се в традиционно интервю в Турция по време на зимната подготовка на белите, тук на почаша чай с Венци Стефанов. Здравейте, господин Стефанов, и благодаря, че приехте да говорите за Спортал БГ. Знаеш, че за Спортал никога не мога да откажа. Благодарим за което. Каква е обстановката в лагера на белите? Работна. Да. Какво да очакват феновете на Славия през пролетта от отбора и самия вие като президент, шеф и фен, какво ще очаквате? Една по-добра Славия. Един колектив, който този полусезон ще покаже, надявам се, истинското си лице. Знам, че не обичате да говорите за цели, но от това, което... За тази година аз провалих целите. Аз това щях да ви кажа, да се върнем към началото на сезона. Грешката Хосе Мария Бакеро. Как стана и какво е вашето обяснение? Вижте, Хосе Мария е много голям човек и много голям треньор. Но просто неговия стил, неговия начин на работа не подхождаше на нашия отбор. Нашите футболисти години наред са играли по друг начин. Той се опита да промени системата, но с тези футболисти, които ние имахме и които толкова години са играли по един начин, това не можеше да стане за 10-15 дни и затова се натрупаха и негативните резултати. Здравословното състояние на съпругата му беше тежко и той предпочете да се прибере в Испания. Разделихме се като приятели. Той е човек, който аз безкрайно много уважавам и винаги ще го уважавам и като име в световния футбол, като приятел и като треньор. Какво прави така успешна симбиозата между Златомир Загорчич и Славия? Феновете на отбора го харесват много. Идва, вдига отбора. Сега да не се връщаме към спечелената купа срещу Левски, която и за вас и за всички фенове на белите е много сладка. Но какво прави връзката на Заги с Славия така успешна? Ами, той доста време работи с нашия отбор. Знае всеки един футболист силните и слабите страни. Успява да направи така, че да изтиска най-доброто от тях. И това е рецептата за неговите успехи. Знаем, че младите футболисти са ви слабост. Те са част от клубната политика на Славия. Да сте любимни на таланти, както гласи клишето. Малко са българските отбори, които залагат така на свои кадри, така масирано. Да кажем няколко думи за момчетата в състава на Заги от Бялата школа, които са сега. Аз смятам, че имаме минимум 5 много талантливи деца. Мартин Георгиев, Чунг, Кристиан, Роби. Добре, какво е бъдещето? И да кажете за Мартин Георгиев. Каква е неговата ситуация? Доколкото знам, той е под наем в момента в Славия от Барселона. Не, той е футболист на Славия с Барселона има своите проценти и Барселона може да го откупи по всяко време, по което тя прецени. Значи Трансфермаркет и другите специализирани сайтове не дават съвсем коректна информация, но затова и питаме. Да минем към другата много интересна тема. На лагер сме, но наближава конгрес на Българския футболен съюз. Ще има ли такъв и ще бъде ли той честен според вас? Защото по крайонзи конгрес на НДК витаяха много легенди, нападки от различни страни през 2021 година. Вижте, когато завърши конгреса, лицето Димитър Бербатов излезна пред всички и каза: благодариме, всичко беше много честно, много точно. След това започнаха вече спекулациите. Аз мога да ви кажа честно и откровено, че ако имаше някакви
не съвсем коректни неща. Те не беха от страната на Борислав Михайлов, а беше от техна страна, защото затваряха се в туалетните на НДК. Те затова и дават зор там да е и новия конгрес, защото има къде да си правят ундурмите. Ама те пък твърдат обратното, че в Маринела също може да стават такива работи. Къде не знам. Маринела? На рецепцията, в нощния бар. Къде точно? Защото хич не се сещам. Те го твърдат това само да не е това, което е направено от сегашното ръководство. Конгрес ще има и съм убеден, че ще бъде честен от наша страна. Не мога да твърда за как ще бъде от техна страна. И аз мога да ви кажа само едно единствено нещо. Според мен конгреса трябва да бъде наистина публичен, присъствието на журналисти, наистина в прозрачни урни, всичко да се вижда. Аз не знам предишните урни прозрачни ли беха или непрозрачни, но какво значи? Човек си пуска гласа, след това се отваря и в присъствието на техни наши как се казва там, консултанти ли са, какви са, брояче, квестори, да, се броят гласовете. Нема тук машинки, нема флашки, нема такива работи. По-честно, според мен, не може да бъде. Другия вариант е, по-честно е явно гласуване. Ако искат, нека да бъде и явно. Няма никакъв проблем. В края на краищата футболните хора трябва да изберат тези, които наистина ще помогнат на футбола. Защото в тази ситуация, в която е в момента, спирането на парите от бетинг компаниите, аматьорският футбол за мен е обречен на гибел. Изядохте ми един въпрос току-що, но давайте. Ами, ако искате да се върнем. И без това парите в българския футбол са нищожни в сравнение с това, което трябва да бъде. По принцип, аз ще ви дам един пример. Да. Диемите предават всички мачове от българското първенство. Така. Имам точна информация, че когато се провеждат и се предават българските мачове, 75% е гледаемостта. Диемите бяха 5 лева, сега мисля, че са 15 или дали не са и повече. При 500 хиляди или 1 милион клиенти, това значи 15-20 милиона на месец. Или това значат над 200 милиона на година. А в българския футбол влизат 8 милиона. Къде е Ямбол, къде е Стамбул? Значи, според мен, ако ръководителите на държавата биха искали да помогнат с нещо на българския футбол, би трябвало всичкото това нещо да се дават 20 милиона на националната телевизия, тя да ги разпределя между клубовете и тя да продава правата на Диеми, Миеми и всички останали, ще прибира поне още 50-60 милиона чиста печалба за националната телевизия. Няма да остане така, че Булсат.ком, Нова, Мова да си делят парите за хората, които се занимават с футбола, да останат трохите. И най-вече, деца вика, да страдат отборите, които имат най-голяма нужда от средства. Може да има 2-3 клуба, които
и с телевизия, и без телевизия връзват двата края, но иначе виждате колко отбори в момента в А група са на ръба да фърлят кърпата. Това, което се задава, за което първо алармира волейболния, президента на волейболния ЦСКА и старши треньор на ЦСКА, разбира се, Александър Попов, наистина, сякаш наистина се задава в кавички чума, финансова чума за не само за волейбол, за баскетбол, за футбол, с, ако наистина бетинг компаниите намалят средствата. Ами аз знам със сигурност, че FBT е приключила с, поне лично от собственика на FBT, че той спира финансирането, а той мисля, че финансира с доста милиони. Което от само себе си говори, че другите и те ще, ако не спрат окончателно, поне ще намалят чувствително. И с право. Четири пъти дигат. Другия вариант е държавата от тези средства, които сега ще прибере от бетинг компаниите, да отдели 20-30 милиона, които да бъдат дадени за спорта. Не само за футбола, изобщо за спорта. А ние сега в момента виждаме, че за спорта никъде няма пари, има някакви в спортното министерство, които те няма да стигнат само за екипировката на детско-юношеските школи. Изобщо нещата не стоят добре. Би трябвало хората в държавата да погледнат с добро око на спорта, защото спорта вече няма казарма. Няма. Спорта учи на дисциплина, спорта учи на физическо развитие, спорта учи на колективизъм, уважение към колегите си. Изобщо прави мъже. И за мене това е едно от най-важните неща, които трябва всеки един, който се занимава с управление на тази държава, да се замисли по този въпрос. Значи сте сигурен, че конгрес скоро ще има? Да, 100% ще има. Не може да няма конгрес. Вижте, дали конгресът ще бъде 15 март или 15 май или 1 юни, конгрес трябва да има. Според мен, по средата на първенството не е най-добрия вариант. Би трябвало да има или сега януари-феврари, когато няма мачове, или юни. Но ако решат март, ако решат май, без значение, би трябвало да има и ще има конгрес. Какви са шансовете на Бърбатов, Христо Крушерски, Георги Градев и Манол Иванов? Поне до момента тези четирима са официално обявили, че ще участват като кандидат президенти. Значи от тези четиримата, които са обявили, единствено Крушарски, доколкото знам, има понятие от управление на футболен клуб, от издръжка и темп. Манол Иванов го знам като добър бизнесмен и като човек, който обича спорта. Лично нямам контакти с него, но той също би бил добър кандидат, защото човека се е занимавал с бизнес, знае горе-долу как се изкарват пари и може да оцени парите. Другото момче, аз много пъти съм казал, нямам нищо против него. Той е видял от мене само добро. Но той е неблагодарен. Той не може да изкара 5 лева. Некой от вас да е почерпил едно кафе? Не, знам. Няма нужда да ми отговаря. Защото, както и да е, ти трябва да обичаш тези, които идват след тебе.
Не да седиш на въздушна възглавница и да ги гледаш отгоре. Само факта, изказа му, аз не мога да бъда вице-президент, аз мога да бъда само президент. Аз съм дошъл да управлявам. Абе, какво управляваш, бе? Имаш си Бентли, управлявай го, няма лошо. Ама ти да управляваш, какво си управлявал досега? Нищо. И изведнъж, знаете ли, че на седмица има по 5-600 мача, ако не и повече. Като почнеш А окръжни, Б окръжни и тем подобни. Трябва, аз и друг път съм казал, президента на футболния съюз не трябва да бъде президент, да се чувства като президент. Първо мога да ви кажа, че Бербатов не иска да го видят в УЕФА. Говорил едни глупости, дето както и да е. Второ, президента на футболния съюз, този, който ще оглави футболния съюз, има, трябва да бъде не да седи отгоре и да командва. Трябва да бъде в контакт с Министерство на спорта, с парламента, с управляващите, с кметовете на отделните градове, с областните. Той трябва да бъде като как да ви кажа, парламентьор, свръзка. Парламентьор, обединител. Той трябва да търси начин как да се подобри базата, как да се отпускат пари, не да се дават на президентите, на такива като мен. Трябва да се подобрява материалната база. Трябва да се организират много турнири, треньори, които да обучават децата, как им казват на тези, дето ходят по клубовете и като лектори. Като лектори. Да. Трябва такива хора, които да помогнат с нещо на развитието на клубния футбол, а не да седат и да дуят бузи и да се събират само с областните ръководства, да се напиват и да казват какво нещо са свършили. Равно на нула. Ако позволите една малка провокация обаче, вие не веднъж сте казвали, че ако Димитър Вербатов стане президент, ще си смените на Иляс Алиев името. Алиев? Да. Приятел ми беше Джери, що да не взема неговото име. На него му дадоха Илян Алдев, а що да не стане Иляс Алиев. Ама има един колаж с лична карта с вашето име, вече с тези имена във Фейсбук. По Коледа Емил Велев Кокала даже каза в интервю, че ще ви заведе до Грао лично да си смените името. Ако стане, може ли да стане? Какви шансове давате пък на Бербатов сега, нали, сериозно? Кокала най-добре да си гледа собствената паничка, да не ми отваря устата, защото моята е по-лоша от неговата. Но от уважение не говоря подобни неща. Аз ще ви кажа едно друго нещо. Мене не ме е страх от това дали ще стана Иляс Алиев. Мене ме е страх от това, че може да дойде човек, който ще обърка всичко в българския футбол. Всичко. Тотално всичко. Той ми говори, аз съм се срещал с него и с Стилян. Стилян на комент. Стилян ще бъде в Бирмингам, той ще бъде тук по видеовръзка, ще намерят спонсори, говори ми Кока-Кола, Пепси-Кола, абе, ей, Аланколо, каква Кока-Кола, какви Пепси-Кола, една стотинка няма да се вземат от такива фирми. Те
не виждат възвръщаемост във всичкото това нещо. Няма начин по този начин да се постигне нещо. Съжалявам, че сега като ви казвам тия неща, му давам и на него акъл, но ако президента на Футболния съюз не е на ти с власт имащите, с хората, от които зависи финансирането в тази държава, примерно сега както са, не знам, злобки или как ще бъде, кой ще бъде на власт, но ако ти не си добре с министъра на финансите, с премиера, ако ти не си добре с парламента, ако нямаш добри позиции в различните партийни структури, ти нямаш никакъв шанс. В нашата държава всичко е сбъркано. От обратната страна е хванато. Ето, ще ви дам един пример. Румъния. Унгария. Една Сърбия. Строят пети стадион. Сърбия. Нема европейска общност, нема субсидии. За Унгария да не говорим. Там те са в космоса, изпреварили са ни толкова, че ние, деца вика, те да тичат срещу нас, ние към тех не може да ги стигнем. Такава е разликата. Ние нямаме национален стадион. Държавата не може да отдели 100 милиона да направи един държавен стадион. Срамота. А какво говориме, като всеки един кмет има бюджет и средства да се направи в училищата, да се върне физическото възпитание, да започнат да тренират най-различни видове спортове. Здравето на младите е най-важно. Ако искаме утре да имаме нация, ако искате вашите деца и моите внуци да дишат спокойно, това е начина. Не може в Румъния да отделят техното дередже, не е по-различно от нашото. Да има 30-40 милиона да се отделя телевизионни права. Да не говорим в Сърбия, в момента Гърция. Отбор, който влиза от втора лига в първа лига, започва с 1,5 милиона евро, му дават само за влизането вътре. Отделно телевизионни права 4-5 милиона. Един най-слаб отбор, да кажем като... Айде, да не цитирам отбори от нашата група, да не обида някой, но те почват с 5-6 милиона. Нашите в най... тия сънища... сънувани нямат такова нещо. Те 5-6 милиона не са ги виждали написани на хартия. Така че, ако държавата не погледне с добро око, ние нямаме никакъв шанс. Не конгреси да правиш, не Бербатов. Ако искат Лео Меси да го турат президент или който иде, това е положението. Единствено, само управляващите заедно с този, който е избран за президент. И чисти, ясни сметки. Да се вижда колко пари, за какво са дадени, какво е построено, екипировки, лагери за футболисти, турнири. Това трябва да се прави, ако искаме да имаме футбол. В едно интервю пред нашата медия пред няколко месеца заявихте, че Боби Михайлов ви е предал. Къде може да конкретизирате и къде сгреши в управлението си наистина Боби Михайлов? Кое отчитате като негова голяма грешка, за да се стигне до тук? Не е коректно да говоря сега. Това са си неща между нас и ще си останат между нас. Не искам да ги коментирам. Това за титлата да поговорим. Борбата за титлата. Какво е вашето виждане? Черно... Решена. За кой е решена? Лудогорец е безапелационно шампион. Не давате шанс на Илян Илиев или пък на ЦСКА? На Черно море на ЦСКА? Виж, Илян сам каза. Илян е здраво стъпил на земята и знае за какво става дума.
Той знае, че неговият отбор, както повечето други отбори в нашето първенство, има един лимит, който не може да надскочи. Докато Лудогорец има толкова дълга скамейка и толкова много футболисти, които сега аз не мога да кажа дали са много добри или са много слаби, но знам, че когато започнат да играят и когато са нахъсани, няма отбор в България, който може да ги победи. Убеден съм в това. ЦСКА и Левски по различни пътища тръгват към построяване или реконструкция на своите основни стадиони. Това, разбира се, е хубаво нещо. Очаквате ли да се случи? Между новината за Левски буквално преди няколко дни, че са основали дружество за реконструкция на стадион. А как стане? А при ЦСКА се чака да влизат багерите. А как ще стане при... И при двата клуба за мен е много хубаво, ако стане. Аз съм за, но с основаване на дружество за построяване на стадион, това нищо не значи. Това е като да направиш комисия за да разследват нещо. Никога нема щастлив край. За това нещо трябват пари. Те, Левски, нека първо си платят борчовете, а после да основават стадионите. Бутнаха един сектор, оставиха го без козирка. Не им желая лошото, обаче тичат пред вятъра. А от ръководителите, които сега са в Левски, аз не виждам никой, освен Палмбет, който да дава пари за този клуб. Всичко друго е консуматор. Петнайсет-двайсет човека директори, такива, накива, и в един момент парите ги нема. В Славия трима човека се занимаваме. Аз, Веско и секретарката, и другото са треньори. За какво са ти такива директор по това, директор по онова, директор надзорен съвет, управителен съвет, директор на въздушните имоти и накрая нищо. За ЦСКА като нивата, баба ми викаше, нивата не иска молитва, иска мутика. Стана дума за ЦСКА и понеже мисля, че не са ви питали в интервю, още повече пък пред камера, може ли да обясните вашата гледна точка за това решение тогава, за преди години, за пускането на юноши? Тъй като в един подкаст Гриша Ганчев каза, че е трябвало трима да се пуснат, но белия балет от Овче купел накрая се изправил и казал един млад. Гриша лъже. Той не е присъствал тогава там. Единствените хора, които подкрепиха това предложение, беха Наско Сираков, Данчо Лечков, Емо Костадинов и аз. Ние четиримата искахме това нещо да се случи. След това Боби Михайлов, под натиск на Гришата и на Домощиев, смениха да не са двама, беше за двама, не за трима, беше за двама, да не са двама, да един, почнаха да правят маймунджелъци, пусни го 5 минути, после го извади, от което само страдат младите хора. Предложих им след това друг вариант. Клубовете, които пускат млади футболисти, да бъдат поощрявани, примерно по 500 лева за футболисти, по 1000 лева, зависимост от това, да се дава шанс и тези клубове по този начин
да събират някакви средства и да дават шанс за израстването на тези футболисти. Да. Защото, сега може пак да ти изпреваря някой друг въпрос. Нищо чудно. Защото, как можеш да имаш национален отбор, когато в мачовете на един мач на ЦСКА чух напред армейци и вътре имаше един българин. Откъде беха ти армейци? От бряг на слоновата кост или от Швеция или от еди къде си? Смешно. Винаги ЦСКА, Левски, Ботев, Славия, Локомотив са давали кадри за националните отбори на България. Черноморе. Етър, Велико Търново. Етър в силния период, когато беше. Но все ми се струва, че тогава не съм видял някой чужденец в Етър от този отбор. Със сигурност нямаш. Един Игор Кислов от Съветски съюз. Да, да, ма той... Една птичка. Да. Може. Последно за футболния съюз. Има време до конгреса. Очакваме ли да се появи нов кандидат? И какъв трябва да е той? Според вас. За мен е президент на футболния съюз, пак ви казах. Трябва да бъде човек широко скорен, който, как вика старите хора, да си е надвил на масрафа, да не отива там за да управлява, а да отива да помага с контактите си, с връзките си, с интелекта си. Аз затова казах няколко пъти, повтарям го, стоя зад думите си, че вашия шеф беше най-подходящия за президент. Защото неговите контакти, неговите връзки, неговите възможности, неговият интелект за мене са точният човек, който може да въведе ред, така както има във вашата медия, да въведе ред в българското първенство. И когато дигне телефона и каже: господин министър, може ли да ме приемете? Никой министър няма да му откаже. Е, може от първия път да не отвори кисията, ма втория, третия път ще каже: бе, аджиба, дай нещо да помогнем на тия хора. Не трябва да е надут пуяк, трябва да бъде да може да бъде прият от всеки, да може да извлече максимума за българския спорт. Такъв трябва да бъде човек. И най-важното, трябва да бъде прият много добре в FIFA и в UEFA. А аз знам, че господин Шишков там няма затворени врати за него. Та, ако той е кандидат, сигурно си остана Венцислав Стефанов. Нема да съм Иля Салиев Салиев. Малко по-абстрактен въпрос. Какви са очакванията ви за футболната 24-та година, тъй като сме в самото начало на календарната година? Националният отбор ще тръгне ли нагоре? Илиян Илиев ли е точният човек след Кръстайч? Очевидно има подем. Илиян познавам добре. Илиан е куче. Илиан няма да се огъне и няма да се подаде някой да му каже: вземи тоя, не взима и ония и тем подобно. Дано не бърка в избора си, но и той няма кой знае каква възможност да избира. Защото не са много хората, които между които той може да подбере нещо. Имаме много кадърни млади футболисти, на които не е давано достатъчно шанс в клубовете си и те нямат достатъчно минути на терена. Ако един футболист
аз си спомням как станаха футболисти Чавдар Цветков, Андрей Желязков, Ваню Костов, и Наско Сираков, и грешеха, но ги пускаха, те играеха, успяха да се наложат. Емо Костадинов и Любо Пенев, знаете какво беше в ЦСКА, и тези хора ни донесоха най-голямата радост. Ако това нещо Илян успее да го мултиплицира, чакай аз малко по-сложно да се изкажа, ако това успее, аз съм сигурен, че тогава ще имаме възход и ще можем по-спокойно да гледаме, а и да ни донесат радост. И за финал нещо да кажете към белите фенове. Между другото, към тези имена, които изброихте в началото на младите футболисти, които Славия наложи, можем спокойно да добавим и Светлю Вуцов, и Марто Сураков, за да станат вече, да станат вече 6-7. Да. Светлю Вуцов вече не е млад. Да, но е наложен. Да. За вратаря е млад. Натрупа много опит, има много качества. Много качества. И аз съм сигурен, че ако попадне някъде в добър отбор, той ще отиде много нагоре. Да очакваме ли през лятото евентуално да бъде трансфериран? Че имаше много спекулации по тази тема сега по Коледно новогодишните празници. Аз очаквам по... Все още не е... Има тук там, където може да стане. Дано да се случи. Светлю Вуцов трябва да излезе от България. И нещо към белите фенове. На всички им желая най-вече здраве, да обичат Славия, да вярват на нашите деца и докато аз им някаква възможност и нещо зависи от мен, аз ще се боря винаги нашите деца да имат шанс, защото всеко едно дете трябва да има възможност да изпълни мечтата си.